Днешният влог ви показвам интересни места за посещение с дете в района на Родопи. Първата ни спирка е екопътека Невястата. Намира се на изхода на Смолян, посока Пампорово. Лесно достъпна е и има информационни табели за растенията и животните, които можете да видите в района. По пътя има доста пейки и места за отмора, както и детска площадка. Връщаме се към началната ни точка – паркинга. До него има стена за катерене и алпийски тролей. След това продължаваме към вторият ни маршрут – крепост Калето. Отново по легата и приятна пътека. За около 10 на минути стигате до крепостта или по-точно до остатъците от нея. Третата пътека ни отвежда до манастира Свети Пантелеймон. Пред него има много хубава детска площадка. Манастирът е сравнително нов. Той е основан от българка-мюсюлманка, която е приела християнството след мистично изживяване. Връщаме се в хотела и на следващия ден се отправяме към пещерата Укловица. Маршрута до там не е лек, има доста стълби, може би около 30-40 минути в посока. Изчакваме групата да се събере и влеземе в пещерата. Тя е с дължина 460 метра, а славата й е свързана с възрастта й 3,5 милиона години, както и красивите дендрити, които ще видите вътре. Следва каньонът Горло, лесно достъпно място буквално от пътя. Разходихме се с лодка, цената е 10 лева на човек. Тръгвайки с лодката срещу течението на река Арда, веднага усетихме магията на Родопите и обаятелната красота на планината. Следващия ден отделихме за Смолянските езера. Те са 7 на брой, но ние посетихме 3 от тях, включени в екопътеката Трите Смолянски езера. Тревистото езеро следва Бистрото, което е с сезонен характер, и по стръмна пътека продължихме нагоре към Мътното езеро. По пътя ще видите тронът на Евредика и лирата на Орфей. Ето го и езерото. Спряхме за обяд и се отправихме обратно. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ми.